Днес ще говорим за една доста интересна тема. Ще говорим за вярата и по-скоро вярата на едно странно семейство. Семейството на Аврам и Сара. Някой ще каже, ама нали Аврам беше бащата на вярата? Защо странно семейство? Ако сте имали време да прочетете в Стария Завет историята на Аврам и Сара, ще видите, че работата е доста трудна. На два пъти този човек реши да си опази кожата, като беше готов да предаде жена си на един по-силен, като й каза, ти си много красива, което е хубав комплимент. Обаче след това й каза, за да не ме убият, айде кажи, че си ми сестра. Тя му беше там, полусестра, нещо имаше оплетени семейни връзки. Кажи, че си ми сестра, и фараона, като я видя, веднага я взе, защото е била красива. И Аврам го пощади. После Абимелех, като видя Сара, веднага я взе. Да, представяте ли си вашия съпруг така да ви каже някой ден? Понеже си много красива, представя, че си моя сестра и такива неща. Преди време ми напомниха, че съм задал въпроса, ако затворя кучето или съпругата си в багажника на колата и отворя багажника, как ще ме гледа кучето и как ще ме гледа съпругата? Нали, кучето ще умира от радост, съпругата ще има бой и такива неща. Второто, ако си спомняте нататък, Сара беше доста люта. На едно място Аврам искаше да следва Господа, тя му каза, няма, каквото аз ти кажа, това ще правиш. И по-човешки решиха да си изпълнят Божието обещание, та странно семейство. Обаче е семейство на вярата. И има нещо много интересно в това семейство, което ще докосне и тебе, и мене тази сутрин, защото, нека си признаем, всяко един от нас идва от странно семейство. Това семейство, което ние мечтаем да имаме, би било семейство, където няма грях, няма такова, би било семейство, където няма вражди, няма партизанство, няма такива неща, но живеем в грешен свят. Ние самите сме грешни, нашите тела са паднали. Затова Словото ни казва, ти следваш Христос, само Той е истинският, само Той няма да те издъне, само Той е дал живота си за тебе, само Той така ти обича, както и възлюбил църквата, че бръчка и петно и такива работи няма да имаш. Ако си влюбена патка, бъди влюбена патка в Христос. Той няма да ти издъни никога. Любовта му е вечна, любовта му е прекрасна. Днеска ще разгледаме семейството, на което бе дадено първите обещания, че наследник от тях ще бъде за благословението, и той е наследник, е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ще ви моля да отворите библиите си, ако имате, ако нямате, на екрана ще следваме текста. Това е послание към евреите, глава 11, ще прочетем малко повече стихове, от стих 8 до 19. Нека да се изправим в уважение към Божието Слово. Клемент, ще можеш да кликнеш? Да. Стих 8. С вяра Аврам послуша, когато бе повикан да излезе и да отиде на едно място, което щеше да получи в наследство, и излезе без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя като в чужда и живееше в шатри, както и Исак и Яков, наследници заедно с него на същото обещание. Защото очакваше града, който има вечни основи, на който архитект и строител е Бог. С вяра и сама Сара доби сила да зачене в преминала възраст, понеже сметна за верен този, който бе дал обещание. Затова само от един човек, и той замъртвял, се народи множество, колкото небесните звезди и като крайморския пясък, който не може да се изброи. Всички тези хора умряха във вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанията, но ги видяха и поздравиха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришълци на земята. А онези, които говорят така, явно показват, че търсят свое отечество. И ако наистина, говорейки така, те са пазили в себе си спомена за онова отечество, от което бяха излезли, щяха да намерят случай да се върнат. Но надело желаят едно по-добро отечество, т.е. небесното, защото Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог, защото им е приготвил град. С вяра Аврам, когато го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва
Да, онзи, който беше получил обещанията, принасяше единородния си син, онзи, в когото беше казано по Исак ще се наименува твоето потомство, като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, откъдето иди по един начин на възкресение, го получи обратно. Може да седнете, мили брати и сестри. Вярата не е стока. Чували сте хора, които някога ви казват, да ти имам вярата. Все едно казваш, да ти имам банковата сметка. Ще кажеш, че всеки един от нас трупа в духовната си банкова сметка вяра, вяра, вяра и като има нужда, ходи и тегли за момента, който е. Това, което ние виждаме в цялата книга на Евреи, в тези стихове тук с примерите, които са дадени, е, че вярата е едно състояние, един начин на живот. В момент, когато Господ те призовава да правиш неща, които са доста трудни. Обърнете внимание тук на първия стих. С вяра Авраам послуша, като бе повикан, да излезе и да отиде на едно място, което щеше да получи в наследство и излезе къде отиде? Без да знае къде отива. Представете ли си? Някой ден да се приберете и да кажете на жена си, в момента, жена, тръгваме. Къде тръгваме? Ми, не знам. Жената какво ще каже? Никъде няма да тръгваме. Докато не знае къде отивам, какво да пакетирам, колко паста за зъби, колко хапчета, колко такива работи, никъде няма да тръгнем. Между другото, връзката ни с Бога е по този начин. Бог идва и ни призовава. И казва, ти си грешен, аз съм дал спасение за тебе, аз съм дал благодат за тебе, чрез моя син Исус Христос, следваме и ние пленени от тази любов, започваме да го следваме, като знаем, че един ден ще е място на вечна радост, ще е място на вечно блаженство, ще е място на вечно зло, където няма, но идея си нямаме от точка А на нашето повярване до точка Б на славното Божие царство, какво ще се случи с нас. И това е частта, където ние отпадаме. Напомпваме си, че Бог ни е простил, че Бог ни е благословил, напомпваме си, че има едно ново небе, нова земя и прекрасен начин на живот и тръгваме да живеем с това, обаче се оказва, че има толкова трудности, по които ние отпадаме от вярата понякога. Целта на автора на Евреи е точно това. Не отпадайте, не заспивайте, не унивайте и дава примери на вяра. Първия пример е нашия човек Авраам. Та вярата е състояние на твоето естество. Това е много важно да го осъзнаем. Тя не идва и си отива. Състояние на твоето и моето духовно състояние. Въпросът, който трябва да се зададем е вярата пасивно нещо ли е? Обърнете внимание, във всички неща, които изговаряхме до сега, вярата беше свързана с някакъв вид действие. Авел принесе жертва. Енох проповядва за Господа. Ной построи кораб. Авраам тръгна. Сара роди. Не си построиха домове, живяха в палатките. Имаше, тяхната вяра беше изразена в действия. И това е важно да обърнем внимание. Защото вярата изисква цялата ти воля, целият ти ум, цялото ти сърце, емоциите ти, душата ти, силата ти, сърцето ти, не само на теория да знаеш, а на практика да го прилагаш. Когато хората ти видят, да кажат, той човек е близо до Бога. Той човек върви по Бога. Апостол Петър има една много интересна фраза. Дори да ви се чудят, че не вървите в тяхната крайност на разврата, да ви се маят. Може да не харесват начина ти на живот, може да не харесват моралния ти начин на живот, защото ги осъжда, но в това нехаресване те всъщност казват, искам да съм като него. Когато бях в училище, бях така, как да кажа, странният в класа. С какви думи не са ме наричали, защото се опитвах доколкото мога да не тичам в, как да кажа, в крайностите на младежкия живот, които са имали тогава. И накрая на моето завършване, той, който стоеше до мене на чина, ми каза, тъй ми викаше Геца, искам да знаеш нещо, аз
много ти се възхищавам, въпреки че ти се подигравам. Аз бях стигнал момент, като нали, да ми те толкова ми се подиграват, толкова говоря, струва ли си да следвам Божия път? Като тинейджър съм се задавал този въпрос. И накрая се оказа, че поради помощта на християни около мене, Божията помощ, Божието Слово, не съм се оставил на течение. Така е станало накрая, че Бог е направил този, който ми се присмива, всъщност да се възхищава. И аз продължавам, много пъти съм ви казал, веднъж годината да имам разговор с него, много дълбок, много искренен, много силен. Защо? Защото с Божията помощ не успях да направя компромис с вярата си. Та вярата е действие, вярата е постоянно действие. Това е много важно да го осъзнаем. Постоянно действие на вяра в Господа. Най-често вярата ни бива изпитвана в кризисните моменти на живота. Тук може да видите кризисен момент. Изведнъж Бог казва на Авраам, той е близо до Вавилон. Вавилон, изградената кула, ако си спомняте, народа е вървял, има една голяма кула и цивилизацията върви, развива се и всичко. Изведнъж Бог казва, тръгваш си от тук. Ама по това време тръгваш си от тук не означава само аз и жена ми. Ако прочетете историята в Битие, означава цялата рода, всичките слуги, всичките животни, всичките кокошки, всичките патки, всичките овце, каквото се сетите. Та не е било леко решение, просто жена събира всичко два куфара на самолета и отиваме където отиваме. Това е кризисен момент в живота на Аврам и на Сара. Следващия кризисен момент, който ще видим днеска в същата история, е, че тя е на 90, той е на 99 и Бог им казва, другата година по това време ще имате дете. Е малко странно. И Сара дори в смиха си казва, ще ми се даде ли такова? И думата е много интересна. Удоволствие. Не говори за раждането. Говори за другата част. Ще има ли на тая възраст тя за нея такова удоволствие? И казва, защото господарят ми е стар. Тук в Евреи казва, защото той беше като замъртвял. Говори се за половата активността. В кризисните моменти в живота се виждат две неща относно вярата. Първо е дали я имаш. Когато дойде труден момент във вашия живот, какво правите? Първото нещо, което правите, падате на колене и молите Бог за мъдрост или вдигате телефона. Или се паникьосвате. Или почнете да правите всичко друго, но не да търсите помощ от този, който се е доказал, че те е възлюбил, като е дал сина си за тебе. Апостол Павел казва, ама как той, който ни е дал сина си, най-милото си, най-близкото си, няма да ни даде всичко друго? Как можем ние да се съмняваме в това нещо? Второто нещо относно кризисните моменти се вижда какво е истинска вяра. Първо е дали имаш истинска вяра и второто е свидетелство какво всъщност е истинска вяра. В текста, който прочетахме, има четири ситуации, ние ще разгледаме две от тях. Първата разгледахме, т.е. разглеждаме в момента. Първото е Авраам послуша, послушание към Божието Слово. Второто нещо, което ще обърне внимание после с Сара, по-надолу, казва, че там е подчинение към Божиите обещания. И много хора казват, Бог е обещал, но всяко Божие обещание изисква твоето подчинение. Това е много важно да го осъзнаем. Бог е обещал и аз нищо не правя. Нито съм уверен, ни това, чат, па, така поддържам някаква връзка с вярващи и такива работи, но Божиите обещания са твърде скъпи. И някой път, да, четем обещания в Библията, не ги виждаме в нашия живот. Защо? Защо трябва да действаме според това нещо? Според това обещание? Към края на историята, която прочетахме, помните, Бог призова Авраам да пожертва своят възлюбен син. И го натърти два пъти. Единственият, обещаният, твоят син. Тези от нас, които имат малки деца, най-вероятно Исак е бил на 11-12 години и чрез него е било дадено великото обещание, че от тебе ще се благослови целия свят. И знаеш, Бог казва,
принеси ми го в жертва. Ма затова другата неделя, като дойдем. Нека да се обърне внимание на първата част. Подчинение към Божието Слово. С вяра Авраам послуша, когато бе повикан, да излезе и да отиде на едно място, което щеше да получи в наследство, и излезе без да знае къде отива. Искам да ви прочита историята в Битие. Няколко стиха само. Господ каза на Авраам, това е Битие 12 глава, излез от отечеството си, от родината си, тъй ако той е бил патриот, ако е бил националист, много трудно е щяло да бъде. Излез от отечеството си, от рода си, от бащиния си дом и иди в земята, която ще ти покажа. И така Авраам тръгна, според както му каза Господ, и Лот тръгна с него. Авраам беше на 75 години, когато излезе от Харан. Има едно обещание. И въпросът, който трябва да си зададем е, как така Авраам тръгна? Как така Авраам реши да тръгна? Представете си някой, днеска Господ да ви каже, ставаш и тръгваш с целия си дом, кокошки, патки, с всичко. Преместваш се от родния ти дом, от бащиния ти дом. Няма тук, имам пет къщи, имам такива. Ставаш и тръгваш. И не ти се казва къде отиваш. Ами ако е в Северна Корея, там избиват християни такива като мене. Ами ако е в Африка, ами ако е в Бразилия, в едно от тия племена, които още ток нямат, огъня, деца викате, първа са го открили, какво правя? Осъзнавате ли каква криза е в живота на Авраам и на Сара? Как е възможно да се покориш на Божия призив? Той живее в свят на езичници, сред езичници, и текста в Исус Навин ни казва, че сам Авраам е бил езичник преди да повярва в Бог. Той си имал идоли и се е покланял на тях. Как така изведнъж, когато Бог ти казва, ставаш и тръгваш, си готов да напуснеш тая част? Искам да прочетем от 13 стих. Той сумира това, което става с Авраам, с Исак и с Яков. И казва, че всички тези хора умряха във вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанията, но ги видяха и поздравиха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришълци на земята. Много важно да го осъзнаем. Първата част. Второто е, но на дело желаят едно по-добро отечество, небесното. И накрая завършва, затова Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог, защото им е приготвил град. Което означава, откъде на човек ще му дойде вярата, когато Бог го призове да напусне града, направен от човеци, и да тръгне? Освен ако не осъзнаеш, че ще чужденец и пришлец. Ние имаме такава песен, дори я пеем. Пришлец съм аз на тази земя, то свят не е мой дом. И след това казва, всъщност делата им, не само приказките им, делата им показаха, че те осъзнават, че има нещо много по-добро, а именно небесно отечество. И накрая текста го завършва и казва, че Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог. Защо? Защото им е приготвил град. Това е много важно да го осъзнаем. Авраам е осъзнал какво Бог е приготвил за него и за неговото потомство. Обърнете внимание на стих 10, защото очакваше града, който има вечни основи, на който архитект и строител е Бог. Което означава, че всички тези, Авраам, Сара, Исак, Яков и наследниците на обещанието, които напуснаха родния си дом, обърнете ли внимание, Бог ги заведе в обещаната земя, ама на какво живяха, ни казва текста? На палатки. Ако Бог ти каже, ей, това тук е твое и ще бъде твое, докато свят светува, докато земята има и тия работи, какво е първото нещо, което ще направиш, като знаеш, че Бог ти го казва? Къща, нали, да се установиш.
Обаче Авраам е имал преживяване с Бога, което между другото всеки един от нас, който истински вярва и се е покаял, има такова преживяване, в което той си казва, Бог не е пясък и камъни и вода и тия работи. Бог е много по-велик. Затова аз няма да утежнявам живота си, защото като построиш къща, трябва да обработваш, трябва да поддържаш, трябва да я поддържаш, трябва да имаш работа. И нещата, които ти са като отговорност, накрая малко стават като робство. Почваш да се вплиташ в тези житейски работи. Нали, говорим общо казано. И Авраам казва, като очакваше града, който има вечни основи, на който архитект и строител е Бог. Ако Бог може да ме изкара от Харан и да ме докара в тая земя по чуден начин и той да се грижи за мен по абсолютно целия път, но той Бог е много по-велик от камъни, тухли, там кирпич сигурно имало, не е имало тухли такива работи. Той казва, аз няма да се уседна в този свят с неща, които ще ме забият тук, за да не мога да мисля за Бога. И текста казва, той живееше в шатри и целия му народ. Защо? Защото очакваше града. Авраам не е живял, защото е бедуин в шатри, в палатки. Текста много ясно ни казва, Авраам е живял, защото е осъзнал кой е Бог и че Бог е много по-велик от всичко, което може да ти даде тук. Много често ние ви призоваваме в църква, не търсете Божиите ръце. Какво може да ви даде? Търсете Божието лице. Това направи Авраам. Очакваше града с вечни основи, чието архитект и строител е сам Бог. Между другото, ако отворите Библията на последната глава, ще обърнете внимание, че един град, вечен град, новият Йерусалим, се спуска от небето. Та новия и стария завет са свързани. Авраам очакваше това, което всъщност и ти и аз очакваме. Защото тук всичко е от човеци направено. И всичко се руши. И всичко изчезва. И го превземат. И го унищожават. И го мачкат. Бомби го и всички тия работи. Но има нещо друго, което е много по-вечно и това е вечният град. Интересното е, че всички тези тръгнаха, както Авраам и Сара, по един, ами как да си кажем, незнаен път. Бог му казва, Авраме, тръгваш. Къде, Боже, аз ще ти покажа. Ма колко вода да взема? Колко лекарства да взема? Вие пътували сте някой път за 3-4 дена? Колко багаж слагате? Колко дрехи да взема? Ами тук той тръгва с целия си род, цял катун, буквално, е тръгнало по този начин. Единствено, което е знаел, че той Бог му е обещал нещо. Че той ще бъде за благословение на целия свят. Как ще бъде това? Идея си няма. Той е на 75. Може там по някакво чудо на медицината, нали, по човешки мислим, да стане нещо. Което означава нещо много важно за тебе и за мене. Мъж, жена, дете, младеж, един принцип. Ние трябва да живеем живота си от гледна точка на края, на вечността. Ако аз нямам увереност, че стоейки верен на Бог в Неговото присъствие, накрая ме очаква свят на благодат, на милост, на надежда, без грях и тия работи, аз няма да имам силата да бъда верен на Бог в този свят. Това ви го гарантирам на 100%. Ако аз това нещо не го знам, искам да ви почита Псалом 73, тия два дена, така ме е на ум, искам да обърнете внимание какъв е начина на мислене на християнин, на Божи човек. И искам да опитаме да видим дали може да се отъждествиме с този начин на мислене. Чуйте какво казва той. Благ е наистина Бог към Израел, към чистосърдечните. С това всички сме съгласни. Бог е благ към народа си, изчистите по сърце. А колкото до мене, краката ми почти се отклониха, без малко бяха се подхлъзнали стъпките ми и обяснява. Защото завидях на надменния, като гледах благоденствието на нечестивите. Понеже не се притесняват при умирането си, а тялото им е тлъсто, т.е. те са охранени.
нямат общите човешки трудове, които ти и аз имаме, нито са измъчвани, както другите хора, затова гордостта като веришка окражава шията им, насилието ги облича като дреха. Т.е. никой не може да ги пипне. Хем горд, хем насилен и никой не може да му каже точка. Очите им изпъкват от тлъстина. Това не е болесно състояние, това е начин да опишеш благословение на даден човек. Мечтите на сърцето им се превъзнасят. Каквото си поиска. Присмиват се, говорят нечестиво за насилие, говорят горделиво, издигат устата си до небето и езикът им обхожда земята. Затова, и тук е много интересно, затова се отбива при тях Божият народ. Божият народ отива при арогантния, при злия, при невежия, при той, който е против Бог, и вода с пълна чаша се изпива от тях. Искам да бъда като него. Искам да бъда като него. Защо трябва да бъда верен на Бог, когато той не е верен на Бог и расте и се развива и тлъстина и каквото си поиска? Желанията на сърцето му стават луди желания, ма си ги изпълнява. И казва така. И казват, откъде знае Бог? Откъде знае Бог? Виж, аз си живея както си искам, без да следвам правила, без нищо. Нищо лошо не ми се случва. И има ли знание в Всевишния? И обяснява автора. Той казва ми беше проблема. Аз завидях на тия хора. Те не бяха верни на Бог, не следваха Бог, не слушаха Бог и толкова просперираха. Света около тях, уж Божиите хора, ходиха и от тях взимаха съвет, нали, да пиш от тях вода. От тях взимаха съвет как да живеят. Ето така са нечестивите, винаги са благополучни, умножават богатството си. И чуйте какъв му е начинът на мислене след това. Ето, аз наистина напразно съм очистил сърцето си и съм измил с невинност ръцете си, тъй като съм измъчван цял ден и наказван всяка сутрин. Ако почнех да говоря така, ето бих изневерил на поколението на децата ти и мислех как да разбера това, но ми се виждаше много трудно. Значи той казва, аз съм мъча да живея праведно и идва трудност и проблем и проблеми. Колкото по-праведно живея, толкова повече проблеми ми се струпват на главата. А оня прави каквото си иска, дори на Бог се подиграва. Бог знае ли? Вижда ли Бог всички тия работи? И каза, аз без малко да се подхлъзна, да живея като него и чуйте къде е разковничето в неговия живот. И казва така. Докато не влязох в Божия храм и не размишлявах върху краят. Когато той осъзнал, че краят на богатия може да е в гроб, който е апартамент 70 квадрата и с колата да са го погребали, но краят му е в ада, а моят, бидейки верен на Бог, и страдам, и може би като по това време, като куче са ме хвърлили, да изгоря на общия буклук, който е там, за да няма зарази и такива работи, като осъзная кой е краят неговия и кой е моя край, той казва, аз се укрепих в Господа. Та, мили братя и сестри, когато ние оглеждаме света около нас и виждаме какво става, и виждаме как нечестивите просперират и как изкарват пари, ти са бъхтиш като вол, работиш и едва ми изкарваш примерно 100 лева, оня за една минута от твоята 8-часова работа изкарва 100 лева и почваш да завиждаш. Защо? Защото не гледаш от гледна точка на края. Кой е краят? Вечно блаженство. Вечна благодат, вечна радост в Господа. Проблема какъв е на всичко това? Защо го казваме? Защо го казваме всеки един от нас да има гледната точка на края? Гледната точка на бъдещето? Гледната точка на Авраам, спомняте коя е? Защото очакваше града, който има вечни основи, чието архитект и строител е Бог. Той каза, аз няма да си построя къща тук. Защо? Защото ще уседна. И нека се замисли много от моментите, когато ние идваме на църква, извиненията са от рода на имам деца, имам работа, имам къща да строя,
имам, имам, имам. А между другото, ние сме се молили за тия неща да ги имаме. Представете ли си проблема какъв е? Господи, дай ми дете и ще ти се служа. Господи, помоги ми да си построя къща и това. Господи, дай ми семейство, дай ми хубава работа. И изведнъж, това, което ти си молил от Бог да ти го даде, ти го използваш като извинение да не ходиш в Неговото присъствие. Малко странно, нали? Ама някой път се струва да се замислим. Ако ти нямаш, гледната ти точка на живота не е от краят. Това, което ще се случи с тебе, ти си залязал. Няма да можеш да устоиш в този живот. Каква ти е перспективата? Нещата, които те заковават тук, заради които не можеш да тръгнеш, или други. Спомняте ли си един човек, който дойде унищожение в два града и му се каза на този човек да бяга и му се каза да не поглежда назад, т.е. символ е не поглеждай към стария живот, не пожелавай този начин на живот, който те отделя от Бог и заради който живот дойде това наказание на тия градове. Спомняте ли си кой е този човек? Исус казва една страхотна фраза. Има едно голямо поучение, накрая казва: спомнете си жената на Лот и никакво обяснение повече. Продължава нататък други неща да говори. Какво означава спомнете си жената на Лот? Искам да ви прочита текста. Това е Битие 19 глава, унищожението на Содом и Гомор. И така Лот излезе и говори на зетювите си, явно дъщерите му имат съпрузи, които щяха да водят дъщерите му, и каза: станете и излезте от това място, защото Господ ще съсипе града. Лот има виждане за края. Това място, този начин на живот, тия неща ще се унищожат. Но на зетювите му се видя, че той се шегува. Аре бе, гледай как върви народа, гледай, просперираме нови технологии, всички нови работи, и по-лесно, и по-лесно става. Когато се зазори, ангелите настояваха пред Лот и казваха: стани, вземи жена си и двете си дъщери. Вече зетювите ги няма в картината, те се подиграват, за да не погинеш сред наказанието на този град. И като ги изведоха вън, единия каза на Лот: бягай за живота си, да не поглеждаш назад, нито да се спреш някъде в цялата тази равнина. Бягай на планина, за да не погинеш. Тогава Господ изля върху Содом и Гомор сяра и огън от Господа, от небето. Той съсипа тези градове и цялата равнина, всички жители на градовете и земните растения, но жената на Лот след него погледна назад и се превърна в стълб от сол. Тя не гледаше към бъдещото спасение. И това е смисъла, символа на жената на Лот, когато се говори в Библията. Че тя погледна към стария начин на живот. Всички ти приятелки, всички ти, там не знам какво са правили по това време, клюкарили са какво са правили, всички ти хубави спомени, които има, погледнала ги. Но Господ ти е казал: това се унищожава, гледай напред. По същия начин Авраам знаеше, че този свят е преходен. Чужденци и пришелци на тая земя. И те желаят едно по-добро отечество, небесното. Затова Бог не се посрами да се нарече техен Бог и им приготви земя. Авраам по същия начин очакваше града, който има вечни основи, чийто архитект и строител е сам Бог. Каква е идеята? Има много неща в този свят, които ни, как да кажа, ни кара да се привързваме към тях до степен, че ни връзват. За някои от нас е имотите. Мен ми е чудно в някои моменти, когато има война и бомбите вървят и хвърчат и унищожават абсолютно всичко, и някои хора казват: аз няма да се тръгна, това е имота на дядо, това е имота на татко, това е имота на тата, и си ги изрежда и не тръгва. И разбира се, бива унищожен. Бива убит. Нещо, което сме много привързани, накрая се оказва, че това, което ни връзва. И ни връзва по отношение на връзката с Бог. Ако утре Бог каже: ставай и тръгвай, какво ще е нашето извинение? Ами, аз знам мисионери, които Бог им казва: ставай и тръгвай, автоматично продават къщата, взимат всичките деца, цялата челят и заминават в страната, където Бог ги е призвал. Ами тебе и мене, ако утре Господ каже: ставай
и тръгвай. Проблема какъв е? Най-вероятно Бог няма да каже ставай и тръгвай, но може. Проблема е такъв, че ако ние сме се привързали към нещо толкова много, че то ни хваща в клопка, тогава да служим на Бог става невъзможно. Защо трябва да служим на Бог? Защо трябва да служим на Бог? Защо трябва да служим на Бог? Само за това се говори. Защото Бог е казал, че този свят е преходен и има друг с вечни основи. Той не е преходен. Искам да ви прочита кое е това, което Библията казва, че е твоята и моята надежда. Кой е твоят и моя край, като на човек, който вярва в Бог, който го изповядва за Господ и Спасител, който живее по този начин. Чуйте какво казва. На Евангелист Йоан му се дава това откровение в книгата Откровение, 21 и 22 глава. Той ще обърше всяка сълза от очите и смърт няма да има вече. Нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, защото предишното премина. А храм не видях в него, т.е. пастири и свещеници, няма да имаме работа там, защото неговия храм е Господ Бог Всемогъщият и Агнецът. И градът нямаше нужда от слънце, нито луна да ги освещава, защото Божията слава ги осветяваше и неговото светило е Агнецът. Народите ще ходят в неговата светлина и земните царе ще принасят в него своята слава. Портите му няма да се затварят денем, нощ няма да има там, казва текста, а народите ще принасят в него слава и почест. И в него няма да влезе нищо нечисто, нито онзи, който върши мерзост, който лъже, а само записаните в книгата на живота на Агнеца. Никакво проклятие няма да има вече. И престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него и неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде над челата им. Нощ няма да има вече и няма да има нужда от осветяване, от светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява и те ще царуват до вечни векове. Това е твоят и моят край. Ако останем верни, Исус казва, който остане верен, той ще получи венеца на живота. И какво е характерното на този нов край? Вечно, вечно, вечно. Божие присъствие, Божие присъствие, ще гледаме лицето му, няма да има слънце, той ще свети, няма да има храм, той ще бъде там, няма да имаме нужда от събиране, ние ще сме постоянно в неговото присъствие. Та, осъзнаваме ли какво ни призовава автора на Евреи? Както Аврам, който тръгна без да знае къде отива. Но осъзна нещо, че Бог е приготвил за него град, който е с вечни основи. И архитекта на този град, и строителя на този град е Бог. Тоест няма материали втора употреба или второ качество. Най-доброто. И Аврам каза, о, аз няма тук да строя пясъци. Аз ще инвестирам в бъдещето. Децата ми ще бъдат научени на Господа. Дома ми ще служи на Господа. Всяка една част от моя живот ще бъде на разположение на Господа. Така че ако Бог каже, ставай, тръгвай, аз да не почна да рева и да се умилквам, а да бъда изцяло на Негово разположение. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда, и живееше в шатри, както Исак и Яков, наследниците заедно с него на същото обещание, защото очакваше града, който има вечни основи, на който архитект и строител е сам Бог. Следващия текст е интересен. С вяра сама Сара доби сила да зачене в преминала възраст, понеже сметна за верен този, който бе дал обещанието. Някой ще каже, значи основната роля на Сарената вяра е да роди Исак. Само, че не е така. За да тръгне Аврам, трябва да има съгласие на жена си. И тук е частта, върху която искам малко да поразмислям. Ролята на Сара не беше само да роди Исак. Ролята на жените в Библията не е само да раждат и да продължават поколението. Спомнете ли си защо беше създадена Ева? Да бъде подходящ помощник. Имаше всичките кучета, всичките котки,
всичките, каквото и да се сетите, неща, в които ни се влюбваме и обичаме повече от съпруга си или съпругата си и тези работи. Но Бог каза, подходящ помощник е жената. От Библията знаем, от Бития знаем, че Сара не беше лесна. Той Аврам не беше лесен. Затова заглавието е странното семейство на вярата. Представете ли си историята? Аврам се връща от работа. Вече има просветление от Господ, че трябва да тръгне. Прибира се и казва, Сара, ставаме и тръгваме от това място. Сара казва, къде отиваме? Той казва, не знам. Сара му казва, никъде няма да ходим тогава. Имаме заеми. Деца, детска градина. Толкова народ трябва да дойде с нас. Аз трябва да готвя за всички тия хора. За този път колко време ще пътуваме? Не знам. О, ме как ще пътуваме? По никакъв начин никъде няма да ходим. Това е може би по човешки, ако мислим за тая история, но проблема на тая история е, че Сара тук и на други места в Библията е дадена като пример за вяра. Което означава, че може би разговор е проминал по друг начин. И то е от рода на слънце, трябва да заминем, Бог ми каза. И Сара казва ми, къде? Той казва, не знам, мило, не знам, но знам, че Бог ме води и аз вярвам, че Той знае какво прави. И най-вероятно отговора на Сара е бил, кога тръгваме? Аз тръгвам с тебе. Няма да те изоставя. И тук има една истина, която аз в моя кратък живот като пастир съм я усвоил и го виждам ежедневно. Предполагам и някои от вас ще се съгласят. Доверието на един мъж, говоря за християни, доверието на един мъж към Бога никога не може да е по-голямо от желанието на жената мъжа да се доверява на Бога. Доверието на един мъж към Бога никога не е по-голямо от желанието на жената мъжа да се доверява на Бога. Това е важно да обърнем внимание. Има ли някой от вас, които в момента може да кажете, че не вървите в един път с половинката си? Тя дърпа наляво, ви дърпате надясно. Има ли единство? Няма. Доверието в Бог става много трудно. Ако Аврам дойде и каже, мила, заминаваме, Бог ми каза, и Сара каже, къде? И той каже, не знам. И Сара каже, никъде няма да ходим. Какво става в този мъж? Съмнение относно, бе, дали Бог го каза това нещо или не го каза. Проблема е при мъжете, защото жената му е създадена за подходящ помощник. По принцип, ако жена тръгне в Божия път, мъжът много-много не го интересува. Важно е да не му изневерява, важно е да има храна, която да е изготвена, важно е да има такива неща. Нали, има изключения, разбира се, но не е толкова взискателен, не е толкова детайлен и тия работи. Но обратното, когато мъжа повярва, желанието на жената, до каква степен той да се довери на Бог, е право пропорционално на това той до каква степен се доверява на Бог. И понеже Сара ни е дадена като пример на вяра, най-вероятно Сара е казала, добре, тръгваме. Кога искаш да тръгнем? Но тя е уверена, че той има призив от Господа. Идва уникалната част на тия стихове. С вяра и сама Сара придоби сила на преминала възраст, понеже сметна верен този, който бе дал обещанието. Затова само от един човек и той замъртвял, се народи множество, колкото небесните звезди и като крайморския пясък, който не може да се изброи. Нека да проследим тази част, ще завършваме. Аврам беше на 75. Разликата с Сара, нека грубо за по-лесни сметки, е 10 години. 9 години разликата, но 10 години. Ако той е на 75, тя е била на 65. Бог идва при Аврам и му казва, ще направи велик народ от тебе. Ще има потомство от тебе. Цялата земя ще се напълни с хора от твоя род. Горе-долу, по това време са живяли малко по-дълго, 65 и 75,
може да се случи нещо. Обаче 25 години минават. Авраам вече е издал багажа. Текста казва тук, че е бил замъртвял. Сара е на 90. Той е на 99. И в един момент Господ идва заедно с двама ангела и започват един разговор, в който Бог казва, къде е жена ти Сара? Авраам отвръща, в шатрата е. Тя приготвяше храна. И Господ каза, до година по това време аз ще се върна при теб и жена ти Сара ще има син. И Сара слушаше от входа на шатрата, която беше зад него. Авраам и Сара бяха стари, в напреднала възраст. На Сара беше престанало обикновеното на жените. И така Сара се засмява в себе си и казваше, като съм устаряла, ще има ли за мен удоволствие, както и господарят ми, и той е стар. Как знаем, че Сара е повярвала на Божието обещание? Текста тук казва, тя сметна за верен този, който бе дал обещанието. Как го разбираме това нещо? Малко ще четем между редовете. Бебе Исак не беше доведен от небесен щъркел. Бебе Исак не беше осенен както Мария от Святия Дух, за да се появи. Текста казва, много ясно го казва, с вяра и сама Сара доби сила да зачене. Бебето Исак бе родено по същия начин, както родено всяко бебе в тая църква и всеки един от нас. По естествен начин. Сара на 90 и Авраам на 99 сигурно е казвала на Авраам: Авраам, слънце мое, Бог даде обещание, че ще имаме дете. Искаш ли да пробваме да забременея? С вяра в Бог. Странно, нали, че Библията говори за тая част. Уникално, чудно, страшно, странно. Как може тя да се довери на Бог? В абсурдна ситуация, че беше и престанало обикновеното при жените, казва текста. Не може, не трябва, не бива, не е естествено това нещо да стане. Но спомняте ли си част от вярата какво беше? Разбираме, че световете са били създадени от Божието Слово, така че невидимото, че видимото стана от невидими неща. Какво означава това? Ако Бог може да създаде неща, които не съществуват, колко повече Той може да изпълни обещанието, дадено към Сара? Другата година ще имаш, може да си на 100, може той да е замъртвял, може ти по-медицински да си абсолютно невъзможно това нещо да стане, но Бог е обещал. Какво можем да кажем за Сара? Каква жена? Каква съпруга? Каква майка? И накрая може да кажем, каква двойка Авраам и Сара? Какво означава това за тебе и за мене? Авраам и Сара се довериха на Божиите думи. С вяра Авраам послуша, когато Бог го повика. Второто нещо е, Авраам и Сара се довериха на Божиите обещания. С вяра сама Сара доби сила да зачене в преминала възраст, понеже сметна за верен този, който бе дал обещанието. Мили братко и сестро, кои Божи обещания те кара да се съмняваш в него, че няма да ги изпълни? Тук имаме много, извинявайте за израза, налудничиви примери.
Надали Бог ще каже на някой от нас, който е на 80, 90 и бута 100, че ще забременее и другата година. Това не е целта на това, сега да почнем да си измисляме да забременем. Целта е до каква степен ти се доверяваш на Божиите обещания, които са писани, имаме Словото му, и които са ни дадени, Неговото обещание. Библията казва, повярвай, ще се спасиш ти и дома ти. Но казва, съпругата, която е женена за невярваш мъж, което значи обратното за съпруг, който е женен за невярваща жена, нека чрез благоговейното си поведение да го доведе до вярата. Не да живееш по неговите или по нейните стандарти, желания и тия работи, а ти да отстояваш истината за Бога, за да може той да види и тя да види разликата. В любов, в мир, в радост, в надежда. И да закупнее за нея, дори преди да е мислила, че е глупост, или той да е мислил, че е глупост. Донека да се доверим на Бога, мили брати. Вярата е действие. Не е само, аз си вярвам. Делата ти какво показва? Защото тук странни дела. Бог обеща да имаме бебе, аз съм на 90, ти си на 99. Нека да спим заедно в изпълнение на Божието обещание. Странно нещо. Само като го чуваме, не става неприятно. Но това е реалността. Ако Бог може от такава замъртвяла двойка, тук дори казва, че той е замъртвял вече, да направи най-голямото обещание, на което ние днеска се наслаждаваме, Исус Христос, нашия Господ и Спасител, ако ни е дал Спасителя, колко повече няма да ни даде абсолютно всичко. Затова, мили брати и сестри, нека да отхвърлим всеки грях, който лесно ни сплита. Светският начин на живот е много хубав. Виждаме тук, псалмиста каза, без малко да се подхлъзна. Как преодоляваме тия неща? Гледаме края. Накрая, ако страдам, ако това, аз ще бъда ли на място, където няма да има плач, няма да има сълзи? Ще бъда ли аз и дума ми там? Това е трудният въпрос. Много обичаме ние сами да се спасяваме. Ама дума ми, Господи, съпруга ми, съпругата ми, детето ми, Господи, децата ми, Спасителю, внуците ми, къде ще бъдат те, Господи? Да, тук той казва, живяха както си искаха и Бог не ги наказа, и Бог ги остави, и те цъфтяха и растяха. Но Господи, като погледна края, къде ще бъда аз, къде ще бъдат те? Моля те, Господи, дай ми сила. Помогни ми, Спасителю. Помогни ми да мога да всички да бъдем в Твоето присъствие. Да бъда Твой свидетел във всяка една част от живота си. Нека да се помолим. Господи Боже наш, благодарим Ти за този чуден пример на вяра в Аврам и Сара. Благодарим Ти, Господи, за Твоята безкрайна милост и към нас, и към тях. Благодаря Ти, Спасителю. Моля Те това да бъде един урок за нас, да се доверяваме на Тебе във всичко. Твърда увереност, убеждения за ония неща, които още ги няма. Да измолваме, Господи, спасението на нашето семейство. Да не сме егоисти, Боже. Много Ти се моля. Помогни ни. Давай ни сила за това. Вярата ни да бъде в Твоето Слово, и вярата ни да бъде в Твоите обещания, и вярата ни да бъде показана чрез делата, които ние вършим.